новина. Тази седмица вестниците гръмнаха с заглавия по повод завръщането на Ник Штайн в България. Не знам кои от вас го помнят. Това е скандалният немски журналист, който реши да даде единственото си телевизионно интервю на нас. На времето той водеше многочасови разговори с слушатели, които се обаждаха в телевизионното му студио и беше един от първите телевизионни проповедници у нас. Вижте какво каза пред Весела Тотева. Ein wunderschönen guten Abend, good evening и разбира се на български ви казвам добър вечер. Както виждате, тук няма филтър. Тук няма кой да разпитва кой си, защо си, откъде си. Поръчкови обаждания не може да има. Излезе, че хиляди хора те съдят, че си измамник, че с пари злоупотребяваш с хората. Защо се случи така според тебе? Значи тогава политиците какво да правят с един Ник Штайн? Да ме убиват? Аз даже толкова неща тогава не съм знаел. Едва ли съм започнал да уча български език. Да затворят още една телевизия, вече става смешно. Народа не е чак толкова глупо. Значи какво остава? Остава наистина да му развалим имиджът. Да кажем и той е измамник, той си такъв, или вие прочетихте, Интерпол ни ме търсиме, но не е успешно през всички тези години, които... Какво да кажа? Значи никога не ми търся Интерпол. Имаше едни думи, които се беше казани, аз не мога да отида в Германия, защото ме търсят дори от Германия. После, както вие сама цитирахте, преди една минута казахте, хиляди хора са писали жалба срещу мен и така нататък и ме търсят. Значи, ако е така, аз няма да се върна в България. Просто от никъде не се вързват нещата. Истината, уважаеми зрители и Весела, истината е следната. Аз за тези 10 години, в които бях в България, съм научил много неща. Наистина от тези 240, аз ги наричах тъпотати тогава, не тепотати, нарочно. Така ги поздравяваме още днеска. Познах поне половината, 120. В личният им живот и знае много неща за тях. И те също го знаят това нещо и мисля, че те се притесняват точно на времето на избори. Да, ти се появяваш на доста така горещо време. Ник Штайн да не излиза с цялата истина около тях. Защо се върнах, както вече съм казал, както вие вече сте го чули, естествено, за да наблюдавам изборите 2011 година в България. Аз искам да наблюдавам дали изборите в България още се правят с кебабчи и кефтета или дали се раздава още като в Добрич преди години лявата обувка на ромите, а дясната, когато са гласували за него. Когато вече гласува за въпросния човек. Да, естествено, защото това за мен е един много голям абсурд. Говорете, да? Обожавам ви като журналист и като телевизионен водещ. Благодаря, за който. Започна с предаването ми от телефон до микрофон. Както винаги исках да опитам поне и да бъде един обективен журналист. И забелязах в Търговище, в един град, имаше един единствен голям супермаркет тогава, обаче на него вееше знамето, турското знаме. И аз се отчудих защо е така и как е възможно. И когато ходих в базара да си базарувам няколко неща, даже ме питаха на турски какво желаят и така нататък. И вече почвам да си общувам с народа там, за жителите на град Търговище и казах, тук наистина ужасно положение. И аз реших да направя едно предаване не за да оплювам някой, просто да цитирам болката на града. Аз не се притеснявам. За какво да се притеснявам, след като аз съм свободен журналист, поне в Германия свободата на словото се пише с големи букви. И просто си цитирах нещата такива, каквито са в България, но това не беше удобно на самите политици. И затова решиха тогава да закрият една цяла телевизия. Естествено, на основа на политически причини. Да. Познаваш ли Алексей Петров? Той ли ти даде пари да дойдеш тук? Той ли те накара да дойдеш, за да работиш за него, може би? Не. Все още спечеля достатъчно пари, че мога да си позволи един билет за отиване и за връщане. И не ми е нужно господин Петров. Естествено, ако трябва да отговоря на въпроса дали го познавам. Естествено го познавам, затова съм разследващ журналист. Ето аз коментирах преди малко от 240 депутати, аз познавам 120, както си познавам с Яне Янев, както се познавам с Надежда Михайлова и много други. И естествено, след като съм пратеник от немска телевизия да наблюдавам избори, за мен е много важно аз да си срещна с хора, не да го видя това, което казват по телевизия, а да си питам, що за човек е.
И много хора ме питат точно и това пак във връзката на Алексей Петров, ме питат, и аз го казвам и тук съвсем неутрално. Аз мисля, че това ще бъде следващия убития човек в България. Можеш ли да направиш прогноза, защото ГЕРБ ще обявят кандидатурата си за президент и за вице-президент? Естествено ще бъде Бойко Борисов. Смяташ, че ГЕРБ... Естествено. Той ще бъде кандидата за президент на ГЕРБ. Аз така мисля и ще ви кажа защо. Защото Бойко той не е лош човек. Той си, аз го казвам, той си мъжка момче. И той си каза, или губи всичко... Познаваш ли го? Или губи всичко, или спечели всичко. Смяташ ли да правиш собствено предаване? Да, смятам. Откровено ви казвам, смятам да го направя, защото репортажа, който го правя в момента, той си за Германия. Но все пак в мен има, както вече казах, аз съм си половин българин и няма да е лошо, ако отразявам в България стоящите избори тук в България. И смятам точно за това почват сега да рекетират това, което пишат по вестници, защото имам достатъчно много материали, които ще покажа в подходящото време срещу положението тук в България, значи срещу политиците и може би те треперят точно от това нещо. Те знаят, че ти знаеш нещо за тях. Да, имам достатъчно много факти, които може, не може, а със сигурност ще предизвикват един национален скандал и това ще бъде точно преди изборите. И искам и да уверявам тук зрители, ако аз случайно случайни неща в България нямам. Ако случайно, все пак така казвам, ще бъде арестуван или може би убит, повярвайте ми и ви го казвам днеска в това интервю. Не защото съм измамник, а защото много неща съм знаел.